когато порасна, ще направя така, че тя да не работи през целия ден, или да работи, но нещо при мен. Или да работи, но нещо при мен. Живо от сърцето на София започват вторите годишни награди «Спасители на детството». Моля,
Посрещнете водещите тази вечер. Лиляна Боянова и Драгомир Симеонов. Добър вечер и добре дошли, хора с добри сърца. Добре дошли на вторите годишни награди Спасители на детството, организирани от Националната асоциация за приемна грижа с подкрепата на МТЕЛ. Освен да аплодираме тези, без които тези награди биха били само една добра идея, нека направим същото и за хор Бодра смяна, които откриха церемонията. Усещате ли колко са бодри по кое време на денонощието, а? Тази година хора празнува своят 70 годишен юбилей. Дълга история. Не ги гледайте, че са такива младолики. И свежи. И драго, като спомена история, замислих се, че май живеем във време, което наражда фигури като Левски, Ботев или Раковски. И все пак в наши дни има много скрити герои. Такива, които дават всичко от себе си, имат кауза и постигат подвизи всеки ден. Това всъщност са спасителите на детството. От миналата година Националната асоциация за приемна грижа отваря нова глава в историята на приемните родители. На тези, които правят всичко възможно, за да намалят броя на изоставените деца. На възрастните, помагащи на децата в риск. Именно за това за нас драго е чест да поканим тук на сцената един истински ежедневен герой. Аплодисменти за приемния родител и председател на Националната асоциация за приемна грижа Мирослав Долъпчиев. Малко по-рано излязах. Както обикновено, Сашо е взимал по-малка стая, за да изглеждаме, че сме много, което добре се е постарал като един добър пиар. Аз съм изключително щастлив да бъдем всички тази вечер тук, приятели, защото приемната грижа не може да се случва сама от някой някъде си. Тя се случва само тогава, когато всички работиме заедно единно. И тази вечер празнуваме единството. Ако се чуете какво всъщност са тези награди и защо ги правиме, празнуваме точно това. Празнуваме всички тези, които участват заедно, за да може да се направи живота на едно дете по-добър от това, което е бил. С надежда да е по-добро след това, когато излезе от домовете на приемните семейства. И това не може да се случи без подкрепата на всички нас. От държавата, от частния сектор, страхотната подкрепа на партньорите като МТЕЛ, които пета година подред ни подкрепят и насърчават да правим това, което правиме. Без приятели доброволци, без социалните работници, без доктори, без учители не може да се случи това, което се случва днес. И затова и благодаря много, че отделихте това време да се съберем заедно и да празнуваме, защото тази вечер наистина е един празник на единството, на приятелството, на това, че много, много повече деца се надявам се тази вечер да намерят домовете си, приемни семейства. И ако някой от вас се чуди дали може да стане приемен родител, може, да не се съмнява, да опита. Аз съм тук да го подкрепа, да го окоръжа, така че не се страхувайте. Благодаря ви, че сте с нас тази вечер. И ние ви благодарим, господин Долъпчиев. Един популярен вид гласи, че банкерите са най-добрите сърдечни донори, тъй като почти не използват този орган. Българската добавка на анекдота е, че същото важи за бизнесмените, но с една оговорка. Ако инвестицията им е твърде голяма или неуспешна, можело и да получат сърдечен удар. Тази вечер ще покажем, че реалността е съвсем различна, ще разчупим клишето и ще покажем, че инвестициите могат да излязат извън екселските таблици и страниците на бизнес изданията. Ще се убедим, че има предприемачи с големи сърца. Време е за първата категория тази вечер – инвеститор, спасител на детството. Вижте кои са номинираните в нея. Озон БГ – онлайн магазин за продукти за забавление и свободното време, заедно с сайта Майко Мила, даряват 50 раници с учебни пособия, комплекти за първи учебен ден на деца от Видин, Враца и Ловеч. Квият България реализират кампания за профилактика на детското зрение.
за повече от 30 деца от приемна грижа от цялата страна. OneBike реализира инициативата «Колело за смет за дете велосипед», в рамките на която повече от 100 деца в приемни семейства от цялата страна получават рециклирани детски велосипеди. Веломайсторите ремонтират дарените колелета и ги реновират, за да може всяко хлапе да има своето колело. Дамите от Lions Club Бъдин посвещават свободното си време в благотворителност, подкрепят приемните родители от Видин, както и децата с организирането на различни събития, инициативи и кампании. Социалната чайна във Варна е номинирана от приемни родители от град Варна заради гостоприемството, отношението и любезното домакинство на всички инициативи на приемните родители в града. Социалната чайна не очаква пари за напитките и подкрепя изоставените деца, като им осигурява работа. За да връчат приза за инвеститор спасител на детството, посрещнете тук на сцената приемния родител и координатор за Смолен в Националната асоциация за приемна грижа Галя Паскалева и маркетинг директора на Уника България Иван Ганчев. Без това нямаше да се справим. Преди няколко дни Александър ми се обади. И ми каза: Иване, ще има много висок микрофон за тебе. Условието обаче е да не говориш за статистика, финанси и застраховки. Затова много накратко ще започна с една статистика, в която се гласи, че децата на възраст между 0 и 12 години се смеят по 525 пъти на ден. Възрастните на възраст между 18 и 65 се смеят по 9 пъти на ден. Много се радвам, че докато сме на темата за статистика, се намирам в една зала пълна с статистически грешки, от това, което виждам, чувам и усещам. Виждам много деца и родители и приятели. Те са ми казвали, че напоследък усещат, че някакси детството е силно сепарирано от качествени и количествени критерии. Дали едно дете ще влезе в детска градина, дали ще влезе в една група, в друга и дали ще може да я отреже точно по контура специалните цветни листа, които му се осигуряват. И това го прави по-различно от едно друго дете. Никъде обаче не чух за измерване на децибели в детски градини и по детски площадки. Според една друга статистика, която съм подготвил за вас, човешкият смяк варира между 60 и 65 децибела. С същата честота варира и шума на пръхсмокачката вкъщи. Някакси обаче аз като се посмея в компанията на деца, се чувствам по-добре, отколкото в компанията на моя любим електроуред вкъщи. Обаче, понеже сме на темата за статистика, за която ми беше забранено да говоря тази вечер, дълбоко вярвам, че независимо колко са шумни децата понякога, преди малко самия хор го чухме отвън, качественият критерий за едно детство е децибелите на смеха, а количественият на броя на техните усмивки. Има хора, които инвестират в качествени и в количествени критерии. Отличените в първата награда за тази вечер... Може ли да взема думата преди да ги съобщиш? Как се говори след статистик, не знам. Аз искам да кажа, че тази вечер се чувствам наистина късметлийка. Късметлийка съм по няколко причини. Първата от която е, когато видях, че Озон БГ инвестират в нещо, което е полезно за приемните деца, се почувствах много специална и в личен план, защото нашето семейство е клиент, пазарувал от Озон от доста години, съответно техните продукти. И когато видях, че част от вложените от нас средства в този сайт се връщат при нашите приемни деца, се почувствах още по-специална. От друга страна, OneBike, които инвестират в усмивки.
инвестира точно в тези децибели, за които говори Иван. Аз мога да кажа, че те инвестираха, а аз се възползвах от тяхната инвестиция. Възползвах се последния начин. Аз бях тази, която при връчването на колелетата на дечицата виждах техните усмивки, тяхната радост и съответно как гушкаха колелетата, когато си тръгвах от страх да не ги кача обратно в колата. Затова с нетърпение очаквам да видя кои са хората, които наистина печелят. Така, децибелите, можех да се пожелая още за тях. Ланбайк, Озон БГ и Майко Мила. Честито на спечелилите! Моля да заповядат на сцената. Добър вечер. Красимира, застани на високия микрофон, ако обичаш. Аз съм висока, благодаря. Ние сме тук от името на шефа на Озон, който е малко асоциален, и каза, идете вие, вземете всички награди. Ние дойдохме. Ние сме свръхсоциални, да, от Майко Мила и двете. Дойдохме да вземем наградите. Ужасно много благодариме за това. Много се вълнуваме, защото от 15 години аз поне съм получавала диплом. След дипломата ми от Софийския университет. Нали? Това е следващата ми диплома. Съответно се подмладих тук така. Много ви благодаря, много се радваме, че можахме да помогнем. Безкрайно благодарим на Озон, защото честно казано, много рядко се намират компании, които са готови просто като им дигнеш телефона, защото това е абсолютната истина. Им кажеш, дай и тук едни хиляда раници. Не, те не са хиляда, нали? Много-много раници, с адски много неща и всичките хубави и скъпи, както трябва. Дори сега кажеш, оф, добре, естествено, се чува от другата страна. Така че, много благодарим на Озон, те са страхотен партньор. Наистина. И освен това искам да кажа, че много се радвам, че OneBike също са с нас. Страхотни са. Аз пък съм работила с Сашо Македонски, който е част от OneBike и много се радвам, че хората така се намират в добрите изпълнения през целия си живот. Така че благодарим ви и давам думата на OneBike. Много ви благодарим, лека вечер. Наясна по-високия микрофон. В началото, когато стартирахме кампанията, се надявахме да съберем 20 колелета. 3 години по-късно имаме дарени близо малко над 1000, мисля, и зарадвахме доста деца. С това искам да кажа, че все пак добри неща се случват и се радвам, че помогнахме малко поне на тези деца да се радват на живота. Надявам се да имат още по-добър старт. Благодаря. В категорията инвеститор, спасител на детството има и една специална награда. Тя ще бъде връчена от приемния родител и координатор за Хасково в Националната асоциация за приемна грижа Таня Ганева и предприемача Валери Драганов. Докато ги посрещнем на сцената, вижте при кого отива приза. Националната асоциация за приемна грижа връчва наградата Спасители на детството на служителите на МТЛ. Телекомът подкрепя Асоциацията на приемните родители повече от 5 години, като инвестира средства за събития за деца и младежи, конференции на приемни родители, както и хуманитарна подкрепа за приемната грижа.
последните години обаче Телекомът въвлече и служителите си, които даряват труд, експертиза и средства за подпомагане на младежите на асоциацията. С даряването на лични условия и с доброволчеството, Телекомът и неговите служители са особено ценни приятели на приемната грижа. Добър вечер на всички. Отново се вълнувам за втора поредна година. През миналата година от вълнение изгубих гласа си и не можах да кажа нищо. За разлика от тази вечер, дано да не изгубя ума си. Но днес е един специален ден. Ден на народните будители и в същото време ден, в който ще връчим награди спасители на детството. Наистина е вълнуващо и знам само, че хората, които са тук, по някакъв начин помагат децата в приемна грижа да бъдат специални. Те изграждат тяхните приказни моменти и помагат да се случват. Благодаря ви с цялото си сърце. Добър вечер от мен. Искам да ви кажа, преди време един човек, който аз приемам за личен мой ментор в живота, ми спомена, че щастлив е онзи човек, който добавя стойност в живота на другите. Каква по-голяма стойност от това да подадем ръка на едни млади хора и да ги обгърнем с любов и подкрепа. Така че аз искам да ви кажа, че съм изключително щастлив само да бъда сред вас тази вечер. Благодаря и адмирирам всички вас за това, което правите. И, да. И наша ли е вината? Но ние ли се оказваме вина? Искаме да поканим служителите на МТЛ, на които да връчим диплом за спасител на детството. Защото са невероятни. И защото вече в продължение на 6 години не са спряли да ни помагат и да подкрепят всички инициативи в Националната асоциация за приемна грижа, които са свързани с приемните деца. Благодарим ви. Добър вечер и от мен. Очевидно аз съм представителя на всички служители в МТЛ и съм много щастлива да видя тази препълнена зала, защото това, което може би не чухте, че ние участваме в организирането на тази вечер не само финансово, но лично, заедно с Сашо, мой екип работи да сте всички тук тази вечер, да сме всички тук заедно. И аз съм безкрайно щастлива, че виждам толкова много приятели на приемната грижа. В анонса разбрахте, че от 2011 година ние в МТЛ подкрепяме приемната грижа. Виждам в залата хора, които преди са работили в МТЛ, вече не са с нас, но продължават да подкрепят каузата. И това наистина е невероятно. За асоциацията какво да кажа? Това е един от партньорите, с които най-много се гордеем, защото успяват да обединят в едно приемните родители, неправителствени организации, компании като МТЛ в името на благородна кауза. И само ще ви кажа, без много статистики, нещо много интересно от проучване, което и направихме съвместно с асоциацията тази година и по-късно през тази година ще имаме удоволствието да представим публично. Според това проучване, повече от половината родители биха дали децата си на приемно семейство, ако се случи нещо с тях. Това наистина говори за до каква степен се е променило отношението към приемната грижа. Много съм щастлива от това. Ще завърша само с две числа. През годините ние сме подпомогнали над 1200 деца от 600 семейства. Надявам се до година да ви кажа още по-хубави цифри. Благодаря ви за вниманието. Казват, че човек се учи докато е жив. Но учителите са тези, които дават живота си не за да получат, а за да даряват познание. Правят го всеки ден, дори днес, дори сега, дори тук. Истински е урок за всички ни е примерът на учителя, който ще получи следващата специална награда.
Статуетката ще бъде връчена от заместник министъра на образованието и науката Таня Михайлова и приемния родител и координатор на Националната асоциация за приемна грижа в Видин Цветелина Милославова. Докато ги посрещнем на сцената, вижте при кого отива статуетката. Специалната награда за учител, спасител на детството, се връчва на началната учителка Нина Максимова от Средното общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Старо Оряхово, за това, че променя съдбата на 6-годишно момче с умствена изостаналост, което при настаняването си в приемна грижа е в тежко емоционално и физическо състояние. За 3 години детето постига големи резултати. Научава се да чете, да пише, да смята. Неговата начална учителка се отнася с него така, както към другите деца, които са без увреждания. Първи, втори и трети клас завърши с грамоти за дете със специални образователни потребности, постигнало особено големи успехи в училище. Преди да връчим наградата, да кажа, че е изключителна чест и отговорност именно в деня на народните будители. Защото будителите са тези, които учат хората да мислят, които ги провокират всеки ден. Защото това е празникът на мисълта, празникът на духовността. Защото без учителите този ден няма да бъде същия. И ето учителите, които успяват много често не защото, а въпреки. Така както много често и родителите успяват не защото, а въпреки. И какво ще е духовността без грижата на родителите и протегнатата ръка на учителите? Благодаря, учителю. Благодаря на всички, които ми помогнаха да получим с Олги тази награда. Тя не е само моя и негова. Благодарим на мама Вили, която винаги е била до нас. Благодарим на всички директори и колеги в училище, които винаги са ми помагали много, за да постигнем тези високи резултати с него. И сега разбирам, когато работя с такова дете, че трябва повече хора да си подадем ръка, родители, учители, лекари, журналисти и да си помогнем. Не е трудно, те са просто деца, като всички останали. Да си пожелаем да постигнем това. Тук е момента да споделя, че по време на цялата вечер можете да подкрепите Продължи, стипендиантската програма на Националната асоциация за приемна грижа. На входа на залата има специална кутия за дарения, а парите отиват за стипендии на деца с много добър успех, които живеят в приемни семейства. А сега време е за още една специална награда. Тя показва, че любовта, грижата и доброто отношение намират място сред поредицата единици и нули в дигиталния свят. Сега ще разберем при кого ще отиде абсолютно аналоговата ни статуетка. А през това време, за да я връчи на сцената, ще се появи координатора партньорства в асоциацията Ема Кичева.
Националната асоциация за приемна грижа отличава Дарин Маджаров и неговия екип от портала за образование «Уча се», които инвестираха в качественото образование на децата на приемните родители, които членуват в асоциацията. «Уча се» предоставиха абонамент за достъп до видеоуроци за деца от 1 до 12 клас, като по този начин подкрепиха инвестицията на асоциацията в качествено образование. Ние вярваме, че именно инвестицията в образование може да прекъсне порочния кръг на бедността и изолацията. Ми каза изрично да бъда кратка и аз ще бъда кратка. Дарин е човек с огромно сърце. Няма как човек без сърце да направи това, което той е направил. Пожелавам на себе си, пожелавам на всички вас и на цяла България да имаме все повече такива будители като Дарин. Благодаря много. Честит празник на всички хора, които са в образованието. Преди малко, като идвах насам, ми изпратих едно видео, което изгледах по пътя и супер много ме впечатли. И то е точно за тези първи стъпки на децата в живота. Най-смисленото нещо, което можем да направим, е да инвестираме в образованието. И видеото е следното. Събират 100 деца и ги подреждат в линия. И им казват така, ще състезавате за 100 метра. Който от вас печели, ще му дадем 100 долара. Им казват така, обаче има някакво условие. Подредете се първо. И сега, който от вас е израснал в семейство с майка и баща, да направи две крачки напред. Част от децата правят две крачки напред, част от тях остават на място. След това им казват, тези от вас, които са имали частен учител, да направят две крачки напред. Част от тях правят, част от тях остават. Тези от вас, които не са се притеснявали какво ще ядат и какво ще облекат, да направят две крачки напред. И така, постепенно, с още няколко въпроса, децата се оглеждат и виждат огромната разлика между тях. Дават старт, като тези, които победиха, бяха на 5 метра от финалната линия. Те спечелиха, обаче бяха супер втрещени. И по този начин те видяха какво се случва в живота ни. Част от хората, включително и аз, съм израснал в хубаво семейство, възпитали са ме добре, дали са ми добър старт. И то това е не защото аз съм си го заслужил, това е бил късмета ми. Много от децата нямат такъв късмет и затова ние в Уча се с моите над 80 души екип инвестираме супер много в образованието на хората и специално на децата, които имат не толкова равен старт, колкото нас, за да могат да ни достигнат и да ни надминат. Благодаря ви. Годишни награди на Националната асоциация за приемна грижа с подкрепата на МТЕЛ. Поздравяваме и всички, които ни гледат онлайн на Facebook страницата на асоциацията. Тази вечер благодарим и оценяваме усилията на хората с добри сърца. Номинирани или наградени, всички имена и истории, които ви показваме, заслужават огромно уважение. Всеки може да е спасител на детството и все пак в фокуса на днешната церемония са приемните родители и ще продължаваме да ви показваме и разказваме техните истории. Вижте първите истории на хора, които нямат нужда от скъпоценни камъни, защото имат скъпоценни сърца. Приемни родители, спасители на детството. Приемната майка Наталия Александрова има мисия да обича децата и да е грижовна към тях. В много от ситуациите Наталия използва интересни и нетрадиционни методи при възпитанието на своите приемни деца. Креативността й дава резултати и децата лесно споделят страховете си, отърсват се от тях и заживяват в различен свят, в
който обичта е факт. Приемните родители Митко Караджов и съпругата му Мариана се грижат за две деца, след като с голяма гордост отглеждат собствените си. Единият вече предприемач, а дъщерята военен лекар. Едното от приемните им деца, момче на 16, въпреки че е върнато от дома при майка си, е неразделно с приемното семейство. През тази година приемното им дете на 9 стана първолак и преодолява ужасите в детството си. Теменушка Колева от години полага грижи за деца с детска церебрална парализа. С последното дете в дома им, майката и семейството изминават дълъг път към неговото израстване и хлапето опровергава всички диагнози. Прохожда, върви самостоятелно, бяга, говори, разбира всичко. Сега детето е щастливо при своите осиновители. Минка Тодорова дава сигурност и обич на своите приемни деца. Преживели страшни неща, децата в семейството на Минка стават спокойни, вежливи и мили. Учат се да се смеят, намират приятели. Думът на баба Минка се превръща в спокойно и обичащо място. Дима Стоянова се среща със своя приемен син в дом за изоставени с увреждания. Обичта я мотивира да се грижи за момче на 15 години с церебрална парализа, което не може да говори, не може да ходи, а комуникацията с него става единствено с докосване и поглед. Дима няма свободно време, защото не се отделя от сина си. Няма и подкрепа на близките си. Венелина и Пламен Петрови са приемно семейство от 3 години. Двамата връщат детството на няколко деца, едно от които не може да се храни с лъжичка, не умее да седи самостоятелно без опора и проявява агресия при общуване. Кои са следващите номинирани в тази категория, ще стане ясно малко по-късно тази вечер. Предстои ни да наградим социални работници, общини, организации и журналисти. Но преди всичко, време е да посрещнем и специалния гост тази вечер. Дами и господа, аплодисменти за Орлин Павлов. Безкрайно много думи, неказани от теб, желанията скрити, бъркват всичко в мен, да се предам пак ще безмислено, оставам този път, колко преживях с теб. Всяка нужна болка, страда взех, колко влюбен бях в теб. Всяка грешка беше и успех, вярвах, че сме едно. Всичко се измерваше в любов, колко се изгуби в теб. Изгуби се и ти. Преживях се с теб, всяка нужна болка, страда усех, колко влюбен бях в теб. Всяка грешка беше и успех, вярвах, че сме едно. Всеки път намирах смисъл нов, колко се изгуби в теб. Изгуби се. Set the crew. It's good.
Браво. Добре, много. Аплодисменти за Орлин Павлов. Благодаря ти. Това са вторите годишни награди на Националната асоциация за приемна грижа с подкрепата на МТЛ. А сега следват номинациите в категорията Социален работник, спасител на детството. Вижте кои са те. Мария Генова приема приемната грижа като своя мисия и инвестира в нея време, ресурси и емоция. Тя подкрепя както приемните деца, така и родните деца на приемните родители. Номиниралите я споделят, че са получили подкрепа в тежките моменти след всяка раздяла. Мария остава приятел, човек, с когото може да се споделя и довереник за много родни деца на приемните родители във Варненско. Мирослава Милкова в продължение на 3 години е не само социален работник, но и човек, който напътства, обучава, подкрепя и откликва на всеки проблем на номиниралите я приемни родители. За тях и децата тя е приятел, а не бездушен чиновник на бюро и заплата. Когато настъпва момента да осиновят двете приемни деца на семейството, Мирослава подкрепя всички в неприятния сблъсък с съдебната система. Диана Георгиева е не просто ангажирана професионално. Тя е добра, мила, искрена и прави всичко, за да помогне реално, въпреки забраните, административните норми и бюрокрацията. Тя не просто настанява децата в приемния дом. С тях оставя и частица от себе си, казват номиниралите я. Диана е номинирана за това, че дава кураж, прегръща истински, говори мило и насърчително, с което гради доверие. За нея няма почивен ден, отговаря на обаждания и посред нощ. Често загърбва родните си деца, за да помогне на изоставените. Детелина Димитрова е готова винаги да помогне в труден момент. Добра, тиха и отговорна спрямо приемните родители и техните деца. Благодарение на нейния професионализъм и всеотдайност, приемните родители са спокойни, уверени и много всеотдайни в това, което правят. Маргарита Георгиева влага в работата си своето сърце, а децата са нейна кауза. Помогнала е на много семейства в риск. Затова се ползва с изключително уважение. С невероятната си харизма и доброта е спечелила любовта на децата, с които работи. Понякога е уморена и изтощена от системата, но никога не се предава и се бори до край. Цветан Тодорин отстоява твърдо правото на приемните деца да изказват становище и се противопоставя на всеки опит да бъде предприета промяна на мярката, когато това противоречи на интереса им и няма реална база за надграждане в тяхна полза. Не се страхува да се изправи срещу системата и това се оценява високо от приемните родители и децата. За да разберем кой ще бъде отличен в тази категория, каня тук на сцената заместник министъра на труда и социалната политика Росица Димитрова и Елка Налбантова, съучредител на Асоциацията за приемна грижа. Това заработи, нали? Здравейте, приятели, здравейте, партньори. Наистина е страхотна церемонията и още по-страхотно е това, което всички заедно и тези, които са тук, и тези, които не са тук, но ни подкрепят и ще разшириме партньорската мрежа в тази благородна, осъзната и изключително отговорна кауза. Да върнеме детството, да спасиме детството, да направим статистическата грешка, като удвоиме количеството на усмивките и да постигнем възможно по-бързо, но много дълготрайно във времето, все повече деца да живеят в сигурна и в уютна среда. Среда, обградени
от целувки, от топлина и от това, което малките изпълнители откриха това страхотно събитие, да се върне мама и да ни погали по косите с влажни ръце. Пожелавам всичко това, което усещаме сега, да бъде още по-силно и този заряд да обхване още повече партньори, за да може още повече деца да живеят в сигурна, в уютна и в топла среда. Благодаря на всички. И сега идва, може би първо трябва да дам думата на госпожа Налбантова и след което ще пристъпим в това вълнение, което ми треперят ръцете. Благодаря за дадената ми дума. Като съучредител на Националната асоциация за приемна грижа, първо искам да кажа честити 8 години на Националната асоциация. НАПГ успява да създава традиции и общности чрез такива незабравими мигове като тази вечер. За мен е особена привилегия да връча награди Спасители на детството и то в категорията социален работник. Обикновено тази професия е свързана с напрежение, с много документи, с много анкети, с много бумащина, с недостиг на ресурси, на сигурност, на възможности за развитие на децата. Номинираните социални работници обаче са пример за човечност. Ние чуваме думите за тях, лична мисия и кауза. Чуваме разположение по всяко време, подкрепа, приятелство. И смелостта да застанеш срещу правилата, когато трябва да защитиш едно дете. Сигурна съм, че искаме всички те да получат наградата, но по правилата трябва да обявим печелищите. Госпожо замминистър. О, много е дълъг списък. Уважаеми приятели, в този плик, от който извадих това ценно лище, социален работник, спасител на детството, Цветан Тодорин, София. И Мирослава Милкова Добрич. Не знам точно какво да ви кажа, в момента цялата треперя, но чувството е същото, когато спасяваме едно дете. Когато то има наистина нужда от нас като социални работници и от приемните семейства. Радвам се, че съм социален работник, че работя с приемни семейства и че наистина успявам да дам едно сигурно бъдеще на едни малки деца. Благодаря ви. Искам да искрено да благодаря. Не по-малко развълнуван съм, въпреки че често се налага, когато разговарям с приятели по отношение на професията, да ме питат, абе, ти що си го причиняваш това нещо? Преди 8 години, когато започнах да се занимавам с приемна грижа по един уницевски проект тогава, не съм си представял и в началото срещахме една стена, която много хора казваха, това нещо няма никакво бъдеще в България, или ще бъде съвсем минимално. Не съм си представял, че един ден ще бъда тук, ще чувам такива хубави неща и най-вече, че аз ще бъда тук в това си качество. Благодаря преди всичко на приемните родители, които са 24 часа с децата, за разлика от нас, въпреки нашите безсънни нощи често.
Така че много голямо благодаря и на Националната асоциация по приемна грижа, че толкова упорито се бори за тази кауза. Благодаря на всички ви. Искам да благодаря на Националната асоциация за приемна грижа за това, че са оценили подобаващо моя труд. Но най-вече искам да благодаря на хората, които правят приемната грижа в България възможна. Аз просто споделям техния подвиг пред повече хора, за да може примерът им наистина да стане заразителен. Това бе част от 30-минутната ми благодарствена реч, уважаеми госпожи и господа, миналата година, когато бях номиниран в категорията журналист спасител на детството заедно с Лили. Лили беше тук. Аз не бях, извинявайте, защото сина ми имаше едно от тия неочаквани контролна по математика. Сещате ли се? За които се налага да бъдете там и да не си вземете наградата. Сега обаче съм тук и с истинско удоволствие ще ви представя кои колеги са номинирани тази година. Василена Гръбчева от Нова телевизия е номинирана за това, че печели доверието на приемните родители. Кара ги да вярват, че наистина желая да покаже пред обществото, че приемна грижа не означава майка на заплата и дете банкомат. Василена притежава човещина, загриженост и професионализъм, които променят нагласите към приемните родители. Красимира Харогюнян, главен редактор на вестник Ямбул Прес. Освен журналист, отглежда дете, чиято майка умира млада. Импулсивно и емоционално, Красимира съчетава журналистическата професия с грижата за непознато изоставено дете, чиято съдба трогва много хора. Момчето вече е младеж, но Красимира не се отказва от него и продължава да съчетава остротата на перото с грижата за уязвимите. Мария Ванкова от BTV е номинирана заради своята енергичност, доброта, отношение и разбиране към социалните проблеми на децата в приемна грижа, на семействата в беда. Мария притежава харизма и експертен поглед към различни социални проблеми и неравенства. И това я прави умел журналист, който превръща човешките истории в емоционални разкази, които променят отношението. Телевизия BIT е номинирана за това, че притежава необходимата искреност и честност да показва историите такива, каквито са. Телевизията не се подвежда по евтиното и пикантното и успява да разкаже историите на социалните неравенства по начин, който да изисква промяна. Кой ще получи наградата в категорията журналист? Спасител на детството. Аз мисля, че трябва да обявя Иляна Захариева, директор корпоративни комуникации в МТЛ, но вие, млади господине, знаете ли или как? Иляна, заповядай. Добър вечер. Аз не съм Миляна, аз съм Биляна, но също съм част от екипа на корпоративни комуникации в МТЛ. Абсолютно добре, вярно. Добре, благодаря ви. Приятно ми е да съм тук тази вечер и се радвам, че именно в тази категория мога да връча награда. Като представител на компания, която наистина подпомага много каузи, но почти никога не влиза в медиите, знам с това конкретно, знам, че благотворителността и изобщо подобен тип неща не са много интересни. И всички тези журналисти са направили наистина много голяма крачка и много за изобщо за да успеят да направят материалите, които са направили. Помощта им наистина е голяма, както каза Иляна в началото. Нагласите наистина се променят и съм убедена, че колкото ние сме помогнали за това, колкото Националната асоциация за приемна грижа е помогнала,
също толкова са помогнали тези журналисти и много се надявам подобни хора да са повече в бъдеще. А ето сега и кой печели наградата. Василена Гръбчева, Нова телевизия. И Мария Ванкова, BTV. Благодаря за наградата. Приемам я за висока оценка за работата ми. Мисля си, че ако разказвайки една история, помагам дори само на един човек, то разказването на тази история си е заслужавало. Също така вярвам, че ако всеки от нас върши работата си с ум и сърце, малките промени ще доведат до големи, а обществото ни определено има нужда от големи. Благодаря. Аз ще бъда кратка. Спасител на детството, истинският спасител на детството е Цвети. Цвети Радулова, жената, за която разказахме по Нова телевизия в съботния блок Събуди се. Ние разказахме една история за един спасител, който учи децата, лишени от любов, да обичат. Така че тази награда е за Цвети. Благодаря ти. След съвсем малко ще видим кои общини и организации също заслужават да бъдат наречени спасители на детството. Преди това, независимо дали сте тук в залата ни или гледате във Facebook на страницата на Националната асоциация за приемна грижа, отново аплодисменти за супергероя на българската музика Орлин Павлов! Seen both wrong and right, never choose a side. Rhino red, not black and white, gray's where I hide. I'm always busy when they all need me. I wanna do it, but I'm always gone. I wanna fight it instead of listen. But now I'm different, find room to grow. Gonna keep the pieces of my shell, start up a new story, open up my heart again. Gonna let that little bird up, see the song for it. Listen everybody, this is what I'm all about. I don't know where we're going, but I know what's driving me. I know there's something in my mind, better part of me. I know that someone else will see the funny side of me. I know that once you learn to care, you see the little things. I can see wrong and right, never choose a side. Right or right, no black and white, raise where I hide. Gonna keep the pieces of my shell now. Start up a new story, open up my heart again. I don't know where we going, but I know what's driving me. I know there's something in my mind, the better part of me. I know that someone else will see the funny side of me. I know that once you've learned to care, you see the little things. I don't know where we going, but I know what's driving me. I know there's something in my mind, a better part of me. I know that someone else will see the funny side of me. I know that once you learn to care, you see the little things. No, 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 no. What's driving me? I know there's something in my mind, the better part of me. I know that someone else will see the better.
light inside of me. I know that once you find your care, you see the little things. Аплодисменти за Орлин Павлов, страхотен. Всъщност, Funny Side of Me е новият ти сингъл, част от саундтрака на филма Knockout, който всъщност ти си в една от главните роли. Нали така? Да, благодаря. Страхотен беше. Можете да откриете песента в YouTube и другите популярни платформи за слушане на музика още сега. Всъщност не още сега. Стойте с церемонията. Вторите годишни награди Спасители на детството продължават с приза за община Спасител на детството. Сега ще видим къде ще отиде той, а през това време ще посрещнем на сцената социолозите Евелина Славкова и Димитър Ганев от социологическа агенция Тренд. Националната асоциация за приемна грижа отличава община Минерални бани за принос в развитието на приемната грижа. Общината е малка, но в нея работят сърцата и хора, които подкрепят приемните родители във всичко, което е важно за тях. Образователната инфраструктура в общината приема децата от приемни семейства, а общинската администрация насърчава приемните родители, като им предоставя различни форми за подкрепа и гарантира участието им в обществения живот. Община Минерални бани е загрижена за децата и семействата и това я прави истински спасител на детството. Думи в началото. Вече беше споменато, че ние сме социолози. Благодаря много. Няма да казвам никакви данни, за да не получи удар Сашо, че вече тук се чуха много, много числа. Всъщност искам да ви споделя накратко един мой разговор с една приемна майка, която без в никакъв случай да добавим някакъв минорен тон на това хубаво събитие. Но тя сподели, че като приемен родител на малки бебета, нейните деца се питали защо бебетата не плачат, когато отиват в техния дом. Надявам се, не се развълнува. При което тя отговаряла, че в институциите, в болниците, в които са изоставили, просто няма толкова много персонал, който да им обръща внимание и съответно те просто спират да плачат. Затова адмирации към всички приемни родители, които всъщност позволяват на тези деца да плачат и да се смеят. Адмирации към Националната асоциация за приемна грижа, с която ние имаме удоволствието да работим и наистина адмирации за това, което правят. И разбира се, адмирации на всички номинирани тази вечер, защото съм убедена, че заедно може наистина да променим съдбата на тези деца. И сега вече, тъй като тук е съответно и победителят в тази категория. Не сме се разпределили ролите в началото и така се получава. Благодаря на всички. Преди малко социолозите ми казаха, че резултатът е от ЦИК, не от тях. Аз искам да благодаря на организацията, на Националната асоциация, че сме номинирани. Ще се радвам за напред да се борим, усмивките да са многократни и ви каним да живеете в нашата китна община. Заповядайте. Мога ли да те помоля да представиш и моя анонс, за да не сгреша ударенията? Знаете ли откъде произлиза думата организация? Това идва от гръцкото. Тук ли можеш да сгрешиш ударението? Тук. Кажи го ти тогава. Не, органон! Органон, което пък произлиза от ергон или на български работа действие. Ти си с моя анонс. Добре, организацията умножава и канализира в една посока работата на много хора. А какво по-хубаво от това усилията на група съмишленици да докарат усмивка на лицето на дори едно дете? Точно за това сега ще видим кои са номинираните в категорията Организация Спасител на детството.
Общностният център в град Ямбол е номиниран заради всеотдайността на екипа, за отношението и професионализма, които проявяват експертите към децата в приемни семейства и техните приемни родители. Центърът за социална рехабилитация и интеграция Света Ана в град Карнобат е номиниран за подкрепата, която оказва на приемна майка, която губи съпруг след тежко боледуване. Екипът оказва емоционална подкрепа и грижа към приемния родител, въпреки че са ангажирани само с приемното дете. За всичките тези години, освен специалисти, работещите показват, че са хора с големи сърца. Сдружение Карин Дом е номинирано от приемни родители от Варна заради това, че инвестират подкрепа и грижа към много деца с увреждания в приемна грижа, за които, освен физическата, страшна е и емоционалната болка. Логопедите и рехабилитаторите, освен в грижа за децата, обучават и приемните родители. Денонощната подкрепа прави родителите по-смели. Общините Нови пазар, Каспичан, Каолиново, Никола Козлево и социалните служби от региона номинират Центъра за обществена подкрепа, управляван от Сдружение Асоциация SOS Жени и деца преживели насилие в град Нови пазар, за подкрепата към повече от 60 приемни семейства от региона. Екипът, който работи в Центъра за обществена подкрепа, е съпричастен към тревогите и грижите както на приемните семейства, така и на децата. Специалистите намират подхода и думите да ги насърчават, както и да ги подкрепят. За да разберем къде отива наградата, нека посрещнем Гергана Гиздина от Българска стопанска камара и Владимир Бичев от Националната асоциация за приемна грижа. Аз като един представител на организация си давам сметка колко е трудно да обединиш много хора около една кауза. Това го правеше единствено Александър Миланов, докато ми беше колега. Всяка Коледа, всеки празник, всеки 1 юни всички бяхме обединени около приемната грижа. И искам да ви кажа, че много от вас не познавам по физиономия, не знам лицата им, но съм чувала всичките имена на приемни майки. И днес съм малко разочарована, защото аз дойдох да видя две деца, Гошко и Галя. Виждам приемната им майка и се надявам тя да ги нагушко от мен. Малко ми липсва детския смях тая вечер, но се надявам да има други събития, на които да се видим с децата. Влади пък е увековочил усмивките на много от децата, така че ще го помоля той да отвори този плик. И така, наградата за неправителствена организация Спасител на детството отива при Карин Дом Варна. Вечер на всички. Аз съм тук от името на организация Карин Дом и имам удоволствието да получа наградата от тяхно име. Работила съм за Карин Дом 3 години, т.е. преди 3 години, и видях с очите си с какво сърце и с колко обич тези специалисти обгрижват и се отнасят към тези деца, които имат повече от всички други деца нужда да бъдат приемани като, просто като деца, защото те са такива. Така че те ми изпратиха едно кратко благодарствено слово. Ако позволите, ще ви го прочета. От името на колегите ми от Карин Дом бих искала сърдечно да ви поздравя с днешния ви 8-ми рожден ден и да ви благодаря, че с годините доказвате колко е ценно за децата да растат в приемни семейства, а не в институции. През нашите услуги ние виждаме промяната във всяко дете, защото когато детето е със специални нужди, тази промяна е още по-голяма и тя е не само за детето, но и за родителите.
Благодарим на всички тези приемни родители, които с много грижа и отдаденост развиват потенциала на децата със специални нужди и са спасители на детството. За нашия екип е голямо удовлетворение да бъдем с тях и ще продължаваме да ги подкрепяме. Благодарим ви за признанието. Всъщност в тази категория има и две специални награди. За да разберем при кого отива първата, ще поканя тук на сцената при мен един човек с наистина голямо сърце и смея да кажа мой добър приятел Александър Милан. Здравейте на всички. Аз първо искам да започна с благодарност, че сте тук и че залата отново няма места за всички. Това означава, че приемната грижа е кауза за много. Малко шеговито искам да благодаря на две мои приемни майки. Едната, с нея се запознах на 18, Пепи, която не е сред нас, и втората е Ани Алашка, моята бивша директорка. Тя си ме отглежда и вече не знам колко години сме си заедно. Благодаря ти, мамче, че ме пазиш все още жив. Искам обаче да ви покажа една друга приемна майка. Това е Теменушка. Сега ще я видим. Това е Теменушка. Теменушка отгледа много български деца, които бяха в беда. Погрижи се за това те да имат детство. Погрижи се за това те да имат усмивки. Но Теменушка, за жалост, не е сред нас. Теменушка загина от рак. Тя обаче бе на граждански договор и тъй като по гражданския договор не се внасят осигуровки за болнични, жената остана неподкрепена сама в последния си път. Нямаше нито средства, нито грижа от своите приятели, които бяха тогава до нея. Най-вече тя се превърна в нашата изоставена приемна майка. Като нея има много такива. И ние тази година ще се опитаме да направим всичко и със Социалното министерство, да се опитаме да намерим някаква социална справедливост за приемните родители, такава каквато даваме на социалните работници, психолозите, рехабилитаторите и всички онези, които работят в общинските центрове. Бог да прости Теменушка, благодарим и, че даде част от себе си на толкова много деца. Но сега има една много специална организация, която е много важна за нас и за нашата история. Аз знам коя е всъщност, защо отварям този плик. Националната мрежа за децата и Георги Богданов, заповядай. Те са изключително важни приятели за нас. Нека да видим и с какво, какви са мотивите за тази номинация. Националната асоциация за приемна грижа връчва специална награда Спасител на детството на Националната мрежа за децата, която има изключителен принос в организационното развитие на единствената родителска организация на приемните родители. Асоциацията благодари сърдечно за колегиалността, откритостта и диалогичността в името на децата и техните приемни родители. Колеги и приятели, благодаря ви, че сме всички заедно тук. Националната мрежа за децата е организация, която обединява над 140 организации в цялата страна. Голяма част от вас са членове на мрежата за децата, както и Националната асоциация по приемна грижа. Това, което на мен ми се иска да ви кажа, е, че ние като неправителствени организации понякога казваме някои штури идеи, които държавните институции не припознават. Една от штурите идеи, която казахме още през 98 година, че в България трябва да има приемна грижа, тогава всички ни се смееха и ни казваха, ма как може да си го позволите това да го говорите? Ма това не е в народопсихологията на българина да има такова нещо като приемна грижа. Днес ние имаме приемна грижа. Имаме приемна грижа, имаме деца, които се отглеждат вместо в големи домове, в семейна среда и ние се радваме на това. Но най-големият проблем, който имаме днес, е, че неправителствените организации, ние, които създадахме приемната грижа в България, днес ние не можем пряко да управляваме, да напътстваме и наистина да развиваме тази приемна грижа, за да бъде тя такава, каквато трябва да бъде. И както вече беше казано, важно е
да имаме не една приемна грижа, която се ръководи и се прави от проект на проект, всяка година финансирана от европейските фондове, а да имаме една приемна грижа, зад която да стои българската държава, Министерство на финансите, с отговорност и ясност за това какво трябва всъщност да бъде финансирано, така че приемната грижа да не бъде подаяние на Европейския съюз, а да бъде в част от парите, които ние като граждани на България допринасяме за развитието на приемната грижа. Благодаря ви на всички. Много успехи за това, което правите и до скоро. Както каза Лили преди малко, в тази категория имаме не една, а две специални награди. А както каза Мечо Пух при малко повече, колкото повече, толкова повече. Коя организация е носител на втория специален приз? Това ще ни каже приемния родител и член на управителния съвет на Националната асоциация за приемна грижа Цветелина Радулова и Симеон Василев от фондация Кредо Бонум. Националната асоциация за приемна грижа връчва специалната награда Спасител на детството на Сдружение Здраве без граници. С помощта на специалистите от центъра, екипът на асоциацията подготви приемно семейство, което да приеме бебе, инфектирано с сифилис при раждането, за което лекарите и социалните работници настояваха да живее в дом за изоставени бебета вместо в семейна среда. Консултантите обучиха приемното семейство, намалиха тревожността на всички специалисти и съдействаха с практически съвети в целия процес на лечение. Бебето вече чака своите осиновители. Добър вечер! Благодарен съм много за поканата да участвам и да връча тази награда, защото това събитие ми върна вярата в това, че българите са все още солидарни. И искам много да благодаря от мое име и от името на организациите, които представлявам, на всички тези приемни родители, социални работници, организации, които не са забравили да бъдат добри. Наградата, както вече видяхме, специалната награда отива при сдружение Здраве без граници. Не знам дали има някой тук тази вечер от тях. Не, за жалост не. Това е Ели Биринджиева, може би сдружението, което не е с нас тук тази вечер. Ние ще й предадем наградата и благодаря от нейно име за този приз. Благодарим ви. Ще запази живота си чист и свещен. Това казва всеки, който положи Хипократовата клетва, но освен да пазят собствения си живот, лекарите съхраняват нашия и определено могат да бъдат наречени спасители на детството. На медиците е посветена следващата категория. Вижте кои са номинираните в нея. Педиатърът доктор Атанас Петров е номиниран за инвестицията на време и за консултирането на приемни родители в съседна област, поради факта, че в областта няма педиатри. Търпението и топлотата, с които се отнася към маничетата, любовта, която излъчва и обстойните прегледи на децата, са оценени от приемните родители, които го номинират. Доктор Валентин Христозов от болница Тракия, началник на отделението по очни болести, е номиниран заради това, че осигурява напълно безплатни прегледи и консултации на деца, настанени в приемни семейства в Старозагорско. Доктор Христозов не само отделя от времето си и се грижи за очното здраве на мълчуганите, но го прави всеотдайно и с безусловен професионализъм. Офталмологът доктор Иван Георгиев се отзовава на молбата на приемни родители да направи очни прегледи на децата, а на възрастните да разясни особеностите на очната хигиена в света на новите технологии. За него приемните родители казват, че с усмивка и закачки, с търпение и такт, с доброта, той превръща очните прегледи на децата в истински празник.
на нуждаещите се са изписани и изработени безвъзмездно очила. Доктор Йовка Бакарджиева, специалист по физикална и рехабилитационна медицина, е номинирана заради неспирната й борба за това да върне възможността на две деца да ходят. Тя насърчава приемните родители да работят в екип с лекарите, както и да са отдадени в грижата за изоставените деца. Семейният лекар, доктор Испар Вайсалов, е важен за много приемни деца във Варненско. Той не се страхува да лекува деца, настанени в приемни семейства, за които няма ясна медицинска история. Не се отказва от трудните случаи. Посещава малките си пациенти в болницата, когато те са там и се лекуват. Кабинетът му е превърнат в детска стая, с много играчки и шарени стени, които създават спокойствие от децата, докато биват прегледани. За децата е приключение да се срещат със своя лекар. Доцент доктор Димитър Райков е един от малкото специалисти, достъпът до които е обратно пропорционален на височината на титлите. Докторът не работи с направление по здравна каса, но нито веднъж не е приел да вземе такса за преглед на приемно дете. Същевременно няма случай, в който поради претрупания график да бъде върнато или оставено да чака приемно дете, понеже не е с записан час. Победителят в тази категория без помощи ще разберем от приемните родители и координатори в Националната асоциация за приемна грижа Нина Стоянова и Таня Ганева. Вечер. Изключително съм щастлива да съм тук тази вечер сред толкова много спасители на детството. На всички тях желая да бъдат здрави, отдадени в каузата, с която са се захванали и да заразяват все повече и повече хора с примера и добротата си. Понеже аз приказвах, сега Таня ще обяви. Ами, лекар, спасител на детството е доктор Испар Вайсалов. И доктор Йовка Бакарджиева. Хора, няма да скрия от вас, поласкана съм, но съм N пъти по-горда от това, че признанието за нашия труд на мен и на моя екип в МБАЛ Троян, в отделението по физикална медицина и рехабилитация, е направен от хора като вас, хора с големи сърца, с душа и дух. Попътен вятър ви пожелавам. Благодарим ви. Тази година национал... Да, най-вероятно го няма, ще му бъде предадена наградата. Като на мен миналата година. Тази година Националната асоциация за приемна грижа дава и една специална награда в категорията. Тя ще бъде връчена от приемния родител и заместник-председател на асоциацията Мария Благоева и предприемача Никола Томов. Докато те идват на сцената, вижте за кого е наградата!
Националната асоциация за приемна грижа връчва специална награда на клиниката по офталмология на Джибадем Сити Клиник, болница Токуда, заради инициативата за скрининг на детското зрение. В рамките на кампанията бяха прегледани деца и младежи от приемни семейства от цялата страна. Отличието е за човещината, подкрепата, грижата, подходът и отношението към децата с различна емоционалност и различни травми в детството. Съотданият екип на болницата демонстрира уважение и загриженост към децата, което е рядкост за здравната система. Здравейте, скъп и честит празник, скъпи спасители на детство, спасители в ръща, народни будители, будилници. Благодарим ви, че сте тук. Благодарим също и на тези наши приятели от клиниката по офталмология, които помагат на дечицата, на които ние подаваме ръка да могат да тръгнат в тяхното бъдеще. Те пък им помагат така да им се просветли погледа и да могат и да прогледат по-добре. Благодарим ви. Благодаря ви и аз. И преди два дни точно Сашо ми каза, че трябва да връща тази награда си и подготвя някаква интересна история за реч. И имаше 3-4, които ми се въртяха из ума, обаче истината е, че аз чух толкова много други по-специални истории, че останах безмовен. Единственото, което мога да направя, да благодаря на всички вас за това, което правите. И се надявам до година, вие, които сте номинирани в момента, да вдъхновите още повече хора и да има още повече номинации и още повече спечелили. И най-вече децата, естествено. Така че... С огромно вълнение приемам наградата от името на целия екип на очната клиника. Възхищавам се на всички ви, прекланяме се пред това, което правите. Разчитайте на нас и в бъдеще. Тази награда е един мотив да продължим да бъдем с вас отново и отново. Благодаря ви. Това може би е точният момент, в който да напомним, че през цялата вечер можете да подкрепите Продължи. Това е стипендиантската програма на Националната асоциация за приемна грижа. На входа на залата може би сте видели едни специални кутии за дарения. Парите от тези кутии отиват за стипендии на деца, които живеят в приемни семейства и имат много добър успех. След малко предстои да видим още от номинациите за приемни родители, спасители на детството. Очакват ни и още няколко специални награди, но преди това отново аплодисменти за Орлин Павлов! Добър вечер. Спасители, за мен е огромно удоволствие най-края нещо да кажа. Да, много хубави хора тази вечер на куп. Аз не съм виждал от отдавна, аплодисменти са за вас. Такива истински хора, неподправени. Се срещат вече рядко. Днес си говорих с баба ми. Тя е на 90. Не съм си подготвил някаква история. Наистина стана днес. И тя ми разправяше. Аз бях... значи първи клас е била. И нейната сестричка умира. И вика, аз нямам с кой да си говоря. И понеже майка ми и баща ми много работеха, за да имаме нещо за ядене, аз ходих в едно арменско семейство на гости. И оставах така за по месец и половина, два при тях и разказваше как, нали, за първ път е свирила на пиано, за първи път е слушала някаква класическа музика на грамофон, за първи път е рисувала с тях и ми стана много мило. Това е било нейното приемно семейство, може би. И някакси, може би, има връзка с това, което се случва. И даже го записах на видео, но няма да ви го пусна. А песната се казва Секунда. Една секунда и ме няма. Ай, сега си ти, трябва да скачаш. Още малко ще остана. Сега се тръмува. И ме няма. Покажи ми, че можеш, покажи го на мен.
Кажи ми, че ти искаш този момент. Пак от мен бягаш ти, губя те, но си в ръцете ми. Твоето единствено желание, знам какво е то. Искаш ме, а казваш те, секунда две и предаваш се. Твоите фантазии объркват ме, кажи коя си. Непознати сме, а знае всичко между нас. Времето не съществува, само вие и нас. Еде, още малко ще остана. Една секунда и ме няма. Покажи ми, че можеш, покажи го на мен. Покажи ми, че искаш този момент. Стой до мен, харесва ми. С теб така да сме объркани. Караш ме да бъда там, където си мога да остана. Искаш ме, казваш ме, секунда две и предаваш се. Твоите фантазии объркват ме, кажи коя си. Непознати сме, а знаеш всичко между нас. Едно разходка в парка. Времето не съществува, само ти и аз. Благодаря ти много. Говорим за любов, мен. Тя зна, тя го вижда. Лепо към те се придвижвам. Очите ти казват всичко. Мисля си, трябва ти нещо различно. Да оставим ли нещата да се случат. Умите момичета лесно се учат. Не дъжка мен, на те откача. Аз ти да им кажа да не те закачат. Времето е секс, дилеем го, мислих и за секс. Фактор текст, мен е комплекс. Никога не казвай, че сама си. Искам тебе, да знам коя си. Виждам се заедно с теб, не спирам. Оставам тук без теб, не се прибирам. Извади сърцето ми от фризера. Смачкай го, стъпкай го, пусти го в кратера. Аз още малко ще остана. Една секунда и ме няма. Покажи ми, че можеш. Покажи го на мен. Покажи ми, че искаш. Ела с колата на сцената. Не остана. Една секунда и ме няма. Покажи ми, че можеш. Покажи го на мен. Покажи ми, че искаш. Една секунда. Не дайте да губите детето в себе си. Аз го държа и не го пускам. Благодаря ти. Аплодисменти за Орлин Павлов! И парчето му една секунда. Пляскайте му, нищо, че ни послъга. Една секунда, цели 205 секунди. За да прекрасно момиче, нашата хостеса беше 2500 секунди. Най-вероятно прекарването. Благодаря ви много. Шегата така, на страна. Тук свършват твоите думи и почват моите. Да, понеже, да, не, да, не ми помагай, тук ще остана. Моля те. Като гледаме, абонирани. За Лили Боянова, заповядайте, ето и нея. Ето я и нея. Ето и нея. Да, благодаря. Вече сме максимално сериозни, тъй като продължаваме с втората порция, номинирани в категорията приемни родители, спасители на детството. Вижте историята на още необикновени хора с необикновени сърца. По сценария обикновени, но за мен са необикновени, така че си позволявам тази парафраза. Ивелина Куртева е най-младият приемен родител в Пазарджик. От няколко години се грижи за малко момиче, което се нуждае от непрекъснато медицинско наблюдение, лечение и грижа в болница. Безспорно, любовта, с която Ивелина дарява детето, е най-мощното лекарство, което повлиява цялостното му развитие. Маргарита Йонкова е сред доаяните в приемната грижа в Търговище. Още преди промените, Маргарита приютява деца от социални институции, подава ръка на младежи, навършили пълнолетие и отпаднали от системата. През семейството и дома ти са преминали повече от 10 деца, на които е дала основите на възпитанието, изградила им навици и ги е дарила с любов. Ана Живкова е приемен родител от година.
Още при първото настанено дете, бебе на 5 месеца, се появява здравословен проблем, изискващ животоспасяваща операция. Приемната майка не се колебае и за миг прави всичко необходимо за спасяването на настаненото дете. Детето вече е осиновено. Сега, благодарение на човешкото и отношение към осиновителите, е поканена за кръстница на малкия щастливец. Наталия Колева, заедно с съпруга си Колю, се е грижила за 10 новородени приемни деца. Едно от бебчетата вече е част от семейството им, защото е осиновено от тях. Имат 2 родни деца, така че в момента се грижат за техните 3 деца и едно приемно хлапе. Цветана Станкова поема ангажимент да се грижи за здрави деца, но първото й приемно дете е с множество увреждания. Многократно загърбва собствените си деца и семейството, за да бъде с приемното дете в различни болници. Благодарение на грижите и обичта й, детето ходи, говори и общува според възможностите си. Таня Тодорова е приемен родител от 7 години. Грижи се за трудно дете, за което малко приемни родители биха поели грижа. Семейството на Таня преминава през много перипетии и проблеми. Отхвърлени са от учители и само благодарение на обичта на приемната майка и нейната упоритост, резултатите за детето са факт. А то вече е осиновено в Съединените щати. В края на вечерта ще видим кои приемни родители ще си тръгнат от залата с статуетка. Сега предстои специалната награда за инвестиция в Националната асоциация за приемна грижа. Вижте номинираните, докато на сцената дойдат отново Мирослав Долъпчиев и Александър Миланов. Националната асоциация за приемна грижа връчва специално отличие на Йосиф Черешаров за инвестицията на време и техническите ресурси, които дарява на асоциацията. Приятелите на Асоциацията за приемна грижа от OBS Росен и Пуфела даряват софтуерен продукт за управление на отношенията с членовете на асоциацията на стойност близо 30 000 лева. Румен Колев е психолог на Националната асоциация за приемна грижа и работи пряко с младежите и децата в приемни семейства. Благодарим за подкрепата. Искрено вярваме, че инвестицията в приемната грижа е инвестиция с добавена стойност, която пряко се отразява на децата и тяхното бъдеще. Това е Оберто. Знам, че ви, може би ви става малко скучно, но за нас е изключително важно това събитие и ви благодарим за цялото търпение. Тъй като цяла година събираме добрини и най-накрая имаме един час и малко, за да ги кажем. Алберто, кажи здрасти. Добре, няма да кажа здрасти. Миро, заповядай. Йосиф, Пуфела и Росен. Здравей. Здрасти. Да заповядат на сцената. Йосиф и Росен и Пуфела. А тя ги няма, другите. Здрасти, Росен. Здрасти. Не си Росен, Йосиф. Кажи здрасти, Той IT специалист каза, че няма да говори. Супер, по-бързичко ще приключим. И в тази категория Националната асоциация за приемна грижа ще връчи една специална награда. Сега ще видим при кого отива тя. Статуетката ще връчи приемният родител и член на управителния съвет на асоциацията Цветелина Радулова. Националната асоциация за приемна грижа отличава рекламна агенция Smarts за спасител на детството.
Агенцията подкрепя Асоциацията на приемните родители с безвъзмездна експертиза, талант, умения и креативност. Благодарение на очарователните графични дизайнери, копирайтери, маркетинг специалисти и комуникационни експерти, посланията за приемна грижа достигат разбираемо до много хора по естествен и разбираем начин. Гери и Радо от рекламната агенция носят в сърцето си детството, грижата за децата и разбирането за най-доброто за хлапетата. Рекламистите от цялата агенция са чудесни експерти по приемна грижа и благодарим за обичта и грижата им за нас. Някакъв заговор, ние седим двамата, един друг е там. Така че благодаря от името на тези прекрасни хора от агенция The Smarts, които са направили всичко това и още много други прекрасни неща. Взимам тази награда като техен представител, макар че нито мога да го нарисувам това нещо, нито мога да го сглобя. Но знам какво си мислят те сега, защото знам какво си мисля аз, когато работя за такива кампании и подобни кампании. Това са кампании, които правят промяната в дългосрочен план. Те са страшно мотивиращи и ние всички ги правим с цялото си сърце и с пламъче в очите. И това са кампании, които ни позволяват, като се приберем вкъщи, да кажем, абе, можеш и по-добре да го направя. Следващия път ще го направя по-добре. Прекрасни хора, продължавайте да правите все толкова прекрасни неща, а ние ще продължаваме да ги разказваме по най-добрия начин. Благодаря ви. Браво. Знаете ли какво е общото между Мадона, Анджелина Джули, Шарон Стоун, Шарлиз Терън и Тити Папазов? Също вие се смеете, но всички тези популярни лица в даден период от живота си осиновяват едно или повече деца. Не е нужно да си звезда, за да станеш спасител на детството, но ако вземете подобно решение, нищо чудно да отгледате следващия Стив Джобс, Нелсън Мандела или Джон Ленън. Специалната награда «Осиновител, спасител на детството» ще връчат експерта по социална работа и съучредител на Националната асоциация за приемна грижа Вера Колешева, както и психолога в организацията и приемен родител Владимир Иванов. Докато те идват на сцената, вижте къде отива приза. Специалната награда за осиновител се връчва на Милена Димитрова, нейният съпруг Ивайло, синът им Христо, както и на Карлос и Габриел, осиновените деца на семейство Димитрови. Всичко започва в една мразовита и бедна зима, когато Христо е бебе, а неговите родители Милена и Ивайло гледат по телевизията репортаж за починали от глад и изоставени деца. Години по-късно Милена отива по работа в дом за сираци, където вижда самотно, тъжно и притихнало дете, към което изпитва силна привързаност. Предприемайки първите крачки, разбират, че Габриел има брат и така се оказват не с едно, а с две деца, т.е. с общо три. След като са приемни родители, накрая осиновяват двете хлапета. Националната асоциация за приемна грижа номинира семейство Димитрови заради истинската им загриженост, за приноса им към приемната грижа и заради честността, от която всички учим. Добър вечер и честит празник, спасители, будители. Няма да доставя удоволствието на Сашо да не кажа нищо. Това, което видях, страшно ме развълнува, защото аз бях социалния работник, който пое работата и подкрепата с семейството, което в момента награждаваме. Искам да кажа, че съм безкрайно благодарна и признателна за това да бъда тук с вас. Когато ви подкрепяме, ние знаем
колко е трудно понякога, но знаем също така и колко вдъхновяващо и удовлетворително може да бъде това. И се моля, така както днес сме заедно, хванати ръце за ръце, така и осиновяването като естественото продължение на приемната грижа, винаги да се държат ръка за ръка. Защото това, което се споделя от повече от приемните родители, колко трудна е разделата. За мен е чест да връча тази награда и отново благодаря ви, че съм тук днес с вас. Здравейте, трапери ми гласа, не го очаквах, това е Габи. Приятел ми, здравейте. Той беше наше приемно семейство. Преди 8 години решихме да станем приемни родители. Тогава в България бяхме 100 човека, а пък ние като доброволно приемно семейство, може би 10-на, 12. Беше много специален ден. На 20 декември изведахме Карл си Габи от дом в София. Валеше страшен сняг, буря. София беше блокирала. Ние изведахме децата от дома. Спомням си, че леличката, която носеше Карл си, ми го подаде. Каза, никога не се връщайте тук. Това се опитахме да направим. Никога тези деца да не се връщат там. Благодаря ви за това, че правите така, че тези деца да не са там, защото знам какво струва това. Благодаря ви. Някои деца пазят на стените в стаите си плакати на Батман, Супермен или Фантастичната четворка, а други пазят в сърцата си Спасителите на детството. Ние не можем да ви покажем холивудска продукция с множество спецефекти, но цяла вечер ви разказваме историите на супергероите, които живеят сред нас. Това ще направим сега и с третата порция номинирани в категорията «Приемни родители, спасители на детството». Докато видим кои са те, обаче искам отново да поканя на сцената приемните родители Мирослав Долъпчиев и Гинка Илиева. Заповядайте. Татяна Димитрова е лекар и се грижи за 6 деца като приемен родител. В просторния дом е създаден уют и топлота. Децата са на различна възраст, като тази година семейството изпрати абитуриентка. В дома на Таня децата получават грижа и подкрепа, за да продължат смело сами. Приемните родители Елица и Красимир Панайотови са номинирани от осиновителката на приемното им дете заради обичта, грижата и любовта, която дават на непознатите изоставени деца. След осиновяването, осиновителите решават кръстница на тяхното дете да е неговата приемна майка. Приемните родители Величка Кръстева и Лазар Илиев се грижат за специално момче, което при настаняването си е забавило толкова развитието си, че всичко изглежда трудно. Огромно предизвикателство пред мама Величка и татко Лазар е усвояването на елементарни навици на хлапето. Влизането в банята дълго време предизвиква ужас, крясъци, блъскане на главата, където намери. Нощното напикаване продължава година след настаняването. Днес детето успешно завърши трети клас. Диана Стойкова е номинирана от своя приемен син, който казва за нея: «Тя е моята майка, като е отгледала вече 3 пораснали мои приемни братя и сестри». Трудно е да имаш толкова деца и да искаш да помагаш на още. Майка ни изучи, предложи ни обич и покрив над главите. Тя ни дава втори шанс да бъдем част от нейното семейство.
Моята приемна майка се интересува от нашите интереси и се старае нищо да не ни липсва. Славка Михнева връща детството на изоставени мълчугани, които при настаняването са в бедствено здравословно и емоционално състояние. Не говорят български, нямат хигиенни навици, не могат да се хранят и са под килограмите за възрастта си. Славка връща увереността на децата и включва в грижата и собствените си пораснали родни деца, както и всички роднини. Болката, когато децата биват осиновявани, е голяма за всички. Здравейте, приятели! За мен е изключителна чест да бъда между вас тази вечер. И също невероятно удоволствие точно в тази категория да съобщя кои са наградените. Винаги съм казвала, че приемните родители са хора с невероятни сърца. Дори вие казахте, че са с диамантени сърца. Страхотно, много ми хареса. Веднъж бях казала, че децата, които идват в приемните семейства, идват като герои от филм на ужасите. И се тръгват свободни, щастливи, пълни с мечти. Приемните родители наистина са хора не с големи сърца, не с диамантени, а са уникални. Аз възхищавам на тази кауза, на хората, които наистина са приемни родители, защото това им е кауза. Разбира се, че има, както много пъти сме обвинявани, и приемни родители, които го правят просто по някакви други причини, но всъщност повечето са хора с кауза. Хора, които не само спасяват детство, променят съдби, учат децата как да прощават на миналото, учат децата как да продължат напред, учат ги как да мечтаят и как да преследват мечтите си. Така че за мен е изключителна чест да мога точно в тази категория да съобщя кои са наградените, т.е. да връчим наградите. Преди да ги връчим, имаше нещо, за което си мислих няколко дни преди това събитие, че когато ние приемаме едно дете в семейството ни, всички, които живеем в това семейство, го приемаме. И помня преди много години, когато за първи път влезе дете в семейството ми, разговаряхме с дъщеря ми, когато тогава беше на 4-5. Какво мисли по въпроса да дойде някой друг да живее вкъщи? И тя така съвсем каза, няма проблем. И аз си казах, може би няма наистина представа за какво говорим. Преди известно време, когато трябваше да дойде още едно дете да живее в дома ни, и аз пак трябваше да разговарям с нея и да й кажа, виж, нещата са малко по-различни. Ще дойде още едно дете в дома. И тя каза, няма проблеми, него ще гледам. И мислих си, че всъщност ние всички участваме в процеса. Затова исках тя да бъде с мен и да прочете тези други хора, да почете тези други хора, които полагат същата грижа, които полагаме и ние, и заради които сме се събрали тази вечер. Затова може да прочетеш. Номинациите за приемни родители, спасители на детството са Дима Стоянова, Наталия Александрова, Минка Тодорова и Евелина Куртева. Thank you.
хората, които ме подкрепят, които ме обичат, най-вече на семейството ми и на всички лекари, които спасиха моето детенце, професор Иванов, доцент Пачева и доктор Панова от град Пловдив. Сърдечно благодаря. Огромно благодаря на фондация Лумус, която повярва в мен, дали ми възможност да вляза в един дом, който дано никога повече не съществува такива домове на земята и да започна да работя с деца с увреждания. И до ден днешен тези хора всеотдайно ме подкрепят и винаги са до мен. Огромно благодаря. Благодаря на Националната асоциация по приемна грижа, които работят в тази посока. Числото 8 е числото на възкресението, на стабилността и аз пожелавам на асоциацията бъдещи големи успехи. И аз благодаря от все сърце на Националната агенция за приемна грижа, на отдел Приемиме 2015, на всички социални работници. Благодаря дори на нашата общинска служба, която винаги е стояла зад нас, за децата в детската градина, дори и на детските учителки, които приемат такива деца и се грижат за тях. Няма да ви отнема много време. Питаха ми много пъти, заслужава ли се всичко това да причиняваш на себе си? Заслужава се. Браво. Благодарим ви и поздравления още веднъж. На финала на церемонията Националната асоциация за приемна грижа е приготвила една изненада. Напомням, че на входа на залата има специална кутия за дарения. Парите, които се съберат в нея, отиват за стипендии на деца с много добър успех, живеещи в приемни семейства. А при кутията е страхотната торта за 8-я рожден ден на асоциацията. А? Можете да хапнете торта, но можете да направите и дарение, за да подкрепите стипендианската програма на асоциацията. А като стана дума за подкрепа, заедно с приятелите ни от асоциацията искаме още веднъж да благодарим на МТЕЛ, които направиха церемонията възможна. Георги Цветков, Петя Царевска и Анета Алашка. За нас беше истинско удоволствие и чест да бъдем заедно всички тази вечер тук. Сега ви оставяме на ето тези наши приятели от хор Бодра смяна. Пожелаваме ви приятна вечер и не забравяйте, че Спасителят няма нужда от пояса, от сърце. Благодарим ви. Благодаря.